Hey, it's me. Привет, аз съм Джазмин, а това е моето студио за вътрешен мир. Днешното видео е за теб, ако ти се е случвало някога да изпитваш вътрешно напрежение и безпокойство, независимо дали е с повод или без повод. Това е най-бързият начин, който аз съм намерила до сега за успокояване на вегетативната нервна система. Вагус нерв, това чудо на природата, се повлиява изключително бързо и изключително добре. Върху смукачката ми се включи, ако чувате странни звуци отвъд вратата. Какво е упражнението? Кръстосваме двете си ръце зад тила, изправен гръб и поглеждаме последователно в двете посоки, като се опитваме да стигнем до край с погледа, до края на периферния си обсек и леко наклон ли се казва? Ъгъла. Ъгъла е леко нагоре. Значи започваме отляво, като не мисля, че има някакво значение дали започваме отляво и отдясно. Избираме си една посока, да кажем, че започваме отляво, завъртаме погледа до край, леко нагоре и държим, докато се получи това желание за лека прозявка. Това успокоява нервната система и след това правим същото движение на очите, само че в обратната посока, до край на обсега ни, леко нагоре, протягаме погледа и усещаме това отпускане. Изчакваме понякога, може да е, аз го правя сравнително често, това е самото упражнение. Понякога може да изчакаме 1 или 2 минути, но реално какво са 2 минути на фона на цял ден, иначе нервно напрежение. Това е краткото видео, което исках да ти представя за нервната система. Пожелавам ти лекота, широта и вътрешен и външен мир. До скоро!